Те, Кацаров, че е свободен, към него беше подадена топката. Октавио към Мики Орачев. Мики Орачев започна малко по-активен да бъде в последните няколко минути, след като в началото на този двубой повече стоеше в сита. Грешка сега в сита на Костов. Илия Димитров. Втори удар на Илия Димитров. И това е 2-1. Ето как след много сериозна грешка в отбраната на Ботевраци и вратаря, Илия Димитров намалява разликата. В тази 20-та минута резултата става 2-1. Не можем да не сме доволни. За 20 минути видяхме 3 гола в днешния двой. Да, наистина с доста сериозни грешки в отбраните, но пък голове. Ето го още веднъж центрирането. Изпусна топката Костов първо. Илия Димитров шутира. Успя вратаря да избие, но при втори опит Илия Димитров намери мрежата и резултата става 2-1. Ето че Локомотив София бързо успя да намали тази доста сериозна разлика, която бяха направили домакините. Трябва да поздравим Илия Димитров в тази ситуация, че до последно чакаше и внимаваше какво ще се случи, тъй като при нормално стечение на обстоятелствата вратаря би трябвало да си лови топката без проблем, но Костов я изпусна и Илия Димитров дебнеше за грешка и успя да я накаже.